Здравейте, колеги! Ако сте готови да започваме. Chers collègues, si vous êtes prêts, on peut commencer. Пред вас старши член на Локомотив Бруно Акрапович. Господин Акрапович, Локомотив отпадна от Лига Европа, но въпреки това игра достойно. Коментара ви за двубоя. Comme vous l'avez constaté, notre équipe a perdu, mais a perdu avec les honneurs. Да, отпаднахме с чист образ. Mislim da smo i u dva mača bili ravnopravan protivnik protiv jedan silan odbor. Mislim da smo dostojanstveno predstavljali bulgarski futbol i to me radva. Pokazali smo mnogo dobar karakter, mnogo dobra igra sa jednim, kako sam kazao, silan odbor koji ima sigurno poveće возможности od nas na financijski plan. Na nama ostava samo da naučimo nešto od tije mačevi koji smo odigrali v Plovdivi, тук в Страсбург, защото и двете мача бяха на същия начин. Получимо гол много рано и собствена грешка. И след това оправяме се, питал би, и било би интересно за мен като тренер да не направимо такива грешки и след това какво би се случило, били много интересно. Имали сме на край, имаме много добра шанса в Стивне Зе, трябва да караме гол. За мен 100% шанса, таква шанса Страсбург не е имал. И сега на край на матча Митко Жоро Илиев може също, той има качество да кара из тази ситуация гол и то би било достатъчно да минем следващия круг. Ами така е, късмет желим за Страсбург в следващия рунда против Франкфурт и ние продължаваме на наш път в Лига. En effet, nous avons perdu ce match contre une équipe qui était beaucoup plus forte, contre une équipe qui a présenté des qualités qui nous ont manqué à un moment ou à un autre. Mais nous espérons quand même que ce match va nous procurer des enseignements et que nous allons tirer profit de ce que nous avons vu du jeu de nos adversaires. Pour moi, comme entraîneur, ça a été quelque chose de très intéressant. Nous allons corriger les erreurs que j'ai vues pendant le match. En effet, on en a fait plusieurs, mais on a aussi eu des occasions de marquer, sauf que la chance était ce soir avec Strasbourg. Alors je souhaite à cette équipe bonne route pour Francfort. Nous allons la soutenir. Et nous, notre route, nous allons la continuer le mieux possible. Collègues, заповядайте за въпроси. Collègues, chers collègues, si vous avez des questions, allez-y. Да. Господин Крапович, какво давате двата ранни гола в двата мача с Страсбург? Просто казахме отбора да може. Monsieur, comment vous expliquez les deux buts qui ont été marqués par votre adversaire? Казахме отбора да тази тактика от Страсбург е много опасна, да не смие да загубим топки в средина от терена. Ако ги загубим, да ги губим на страна. Ми направихме и първи матч, загубихме топка в един простор, който беше много густ в средина. Винаги кога загубиш топка и паднеш из игра с 4-5 играча, трудно е за защита да се оправи. Така беше и на този матч, само сега сме загубили топка в наша половина, първи матч в техна половина и двете ситуации не сме реагирали след това добре и противника със свое качество кара гол. Това показва какво качество имaju тия играчи. И жал ми е да просто из таква ситуация да получим гол, защото съм казал колко опасно е това. J'avais déjà prévenu mes joueurs que la tactique de Strasbourg est assez dangereuse.
de Strasbourg va être difficile. La perte du ballon essentiellement a rendu difficile la défense de mon équipe et le deuxième but d'aujourd'hui a été fait presque de la même façon. Nous avons souvent joué dans le champ de l'adversaire. On a parlé de leur réussite. J'ai de la peine pour mes joueurs parce qu'ils ont fait le maximum, mais je les avais prévenus que ça va être difficile. D'autres questions? Господин Акрапович, малко не достигна на Локомотив Пловдив и в двата матча представихте се повече от достойно. Какво липсваше? Самочувствие на футболистите или вяра в собствените сили, тъй като наистина малко не достигна на отбора да поднесе така голяма изненада? Monsieur l'entraîneur, qu'est-ce qui a manqué à vos joueurs pour se présenter un peu mieux aujourd'hui? C'est de la confiance qui a manqué, c'est un peu des forces. Comment vous expliquez finalement cette présentation assez décevante pour nous, le milieu? Според мен не липсваше много, само липсваше опит, който е много важен в футбол. Играчи кои голема част от тия изобщо не са играли на европска сцена. Нормално да немaju опит. Нормално е да кога излезеш на такъв един стадион да малко мислиш и колко фанове има, каква е атмосфера и може би да ти пречи да се концентрираш на 100%. Ами опит е единствено нещо в футбол, кое не можеш да купиш. Може да купиш качествени играчи, може да докараш до качествен треньор. Ами опит трябва да го вземаш в такви мачеви и сигурно ще изглежда в бъдещето по-добре, защото той отбор наш има характер, има качество, има всичко, което трябва. Имamo млад отбор и само може да върви напред, ако се концентрираме, ако правимо така как сме до сега работили и ако вземем този опит, който сме вземали днес и на минали мачеви и продължаваме на този път със здрав футбол и голямо желание. D'après moi, ce n'est pas la confiance ou la force qui a manqué, mais plutôt l'expérience. L'expérience de la plupart des joueurs qui en ont très peu. Ils ont peu joué devant un stade aussi grand et aussi plein. On peut acheter des joueurs, mais l'expérience ne s'achète pas. Et notre équipe est jeune. Elle va certainement progresser et cette expérience qui manquait va s'ajouter à leur qualité physique et au mental qui finalement n'a pas été si absent aujourd'hui. Ако нямате други въпроси, благодаря ви, колеги.